Уважаеми зрители, здравейте, добре дошли от Белград, Сърбия. Няколко минути от срещата между Шахтьор Солигорски и Лудогорец. Двубой реванш от първия предварителен кръг на Шампионската лига вече изминаха. Включваме се малко по-късно с звуковия. Имаше една ситуация, от която можеше да открие резултата. В крайна сметка след удар с глава не се стигна до нищо по-опасно за вратата на Александър Гутур, която се разписа. Сега статично положение за родния тим. Центриране в наказателното поле. Още веднъж топката отклонена от футболист в зелен екип. В крайна сметка обаче така и не бе отправен изстрел към вратата на ето този човек. Сон, разбира се, и Пиеро Сотирио, който днес стартира. Дембо Дарбо. По-бърз е той от Игор Пластун. Влиза в наказателното поле. Може да стреля. Каква намеса на Кристиан Кахлина? Не е очевидно от централни... Изгуби тази битка на скоростта. Ето тук с това поемане вече тотално се откъсна от своя пазител Дембо Дарбо. В крайна сметка обаче с крак успя Кристиан Кахлина да отрази изстрел на футболиста с номер 88, който се опита тук стреляки. Добра комбинация тук между Антон Недялков и Каули. Вече на границата на наказателното поле Каули стреля. Изстрел, който е блокиран. Добре успя тук да се освободи, да комбинира с Пиеро Сотирио. Може да стреля Десподов и го прави. И първата ситуация, в която на Александър Гутур му се налага да се намесва. Неговия изстрел с левия крак тук обаче не бе до край прецизен, за да бъде преодолян с Юлио Зоке и Кендиш като двойка опорни полузащитници. Сега възможност именно за тима от Беларус. Валон Ахмеди и разбъркване там в наказателното поле в крайна сметка. Втората част започва с натиск за символичните домакини и центриране от страна Никола Антич в наказателното поле на Лудогорец. Поредна топка в половината. Тук търсят и своето първо попадение сред най-добрите в Европа. Лудогорец обаче атакува сега. Много добро бе това подаване на Каули, което бе насочено към далечната града на вратата на Александър Гутур, там където на скорост Жордани Коко проби. Вижте как успя да набере скорост тук Жордани Коко, като че ли обаче футболист в жълто бе последен в тази ситуация, който игра с топката. Точно прибавяйки към вече изминаващите 70 минути, към първите 90 правят безответно. Възможност сега за Лудогорец. Кирил Десподов, шах и мат за Шахтьор Солигорск. В 71-та минута Лудогорец като че ли слага точка на спора, който водят вече втори двубой шампиона на Беларус и родния шампион Лудогорец 1-0 за разградчани. Голмайстор е Кирил Десподов в 71-та минута. А колко интересно само дойде това попадение. Споменах ви, че най-вероятно тима на Шахтьор Солигорс ще прибегне до малко по-офанзивен подход след изминаването на един час футбол тук на Банова бърда. И в крайна сметка само 10... Подаване в наказателното поле. Изстрел към вратата на Кахлина. То е точен, бе факт. В крайна сметка обаче сигурни ръце от стража на Лудогорец. А секунди по-късно прозвучава и последния съдийски сигнал на този сблъсък. Лудогорец си тръгва от Белград след победа с 1-0. Подобно на първата среща в Разград. И по този начин на разградчани от една страна постигат своята 35-та победа в европейските клубни турнири в 101-я си двубой в Европа. А от друга страна е изпълнена и по-важната задача, именно класирането за втория квалификационен кръг на Шампионската лига. Среща днес обаче най-важното е Лудогорец си тръгва с победа и класиране към следващата фаза на турнира от стадион Баново Бърдо в Белград. По този начин, дами и господа, ние се разделяме от стадиона.